Проект Училище за всички представя интервю по темата «Моите корени и културното многообразие около мен». Каква роля има вярата във вашето семейство? Нашето семейство е много на почит и сме хора, които наистина се съобразяваме с всичко, което говори Библията и изисква Бог. И откакто се помни от дете и моите родители, моята майка особено, наистина много е религиозна. Ходиме всяка събота на църква и четеме Библията. Какви религиозни празници празнувате? Най-голямия ни празник по принцип е съботния ден, защото ние вярваме, че това е Божия ден. И за нас всяка събота е празник, който Бог ни е оставил. Господната вечеря също е един празник за нас. Коледа, Нова година, тези Коледа, Великден не ги празнуваме така, както хората ги отпразнуват, защото ние вярваме, че те са измислени от хората, не от Бог. Но моя съпруг почита празниците, наистина Коледа особено, Великден са много святи за него и въпреки, че той не е толкова религиозен да ходи по църкви такова, наистина спазва всички традиции, които има. Има ли традиции, свързани с църква, молитва или богословия? Има ли традиции, свързани с църквата, молитвата или богословията? Традицията в църквата, която ние посещаваме и нашето семейство служи, петък вечер се приготвяме, защото в събота сме на църква, пазиме съботата, в смисъл не правиме нищо, което е излишно, пазаруване или такова. Ние посещаваме църква, правиме добрини и петък е деня, който наистина ние се приготвяме, приготвяме се така, че съботата наистина да ни е наслада. И това си ни е традиция, всеки петък, всяка събота да бъдем на църква, да предаваме душите си, мислите си на Бог, да може да се молиме повече, защото през седмицата, като не може да се молиме, събота наистина се отдаваме напълно на Бог. Какво учат децата за доброто, уважението или помощта към другите? В църквата това е много важно, защото в църквата ние спазваме 10 Божи заповеди, а всяка една от заповедите е точно уважението към другите. Да уважаваме родителите си, да не нараняваме другите. И в църквата ние учиме децата точно на това, да имат ценности, които да са уважение към другите, да не пренебрегват хората спрямо финансовото им положение, да могат наистина да знаят, че всеки един човек е ценен пред Бог и те нямат право да се държат грубо и въобще да унижават някого, защото всеки човек е Божие създание. Има ли човек в семейството, който пази най-много традициите? Да, това е майка ми. Тя наистина от дете си спомням, че спазва и наистина нашата църква е църква, която спазва всяко едно нещо, което пише в Библията и което Бог изисква. В смисъл, ние пазиме традициите, които са на адвентната църква. Спазва майка за Господната вечеря, каквото е изискването, за съботния ден, за всичко, което е свързано с адвентната вяра и адвентната църква. Как вярата помага на хората в най-трудните моменти? Вярата е тази, която държи човек да не рухне, защото наистина и нашето семейство е изживявало много страшни неща
И ако не е вярата в Бог, може би няма да може да продължиме. Наистина, когато знаеме, че Бог ни дава надежда и шанс за по-добър живот, човек се държи, го крепи това и най-вече човек пази своите добродетели и ценности, защото света е пълен с поквара и с лоши хора напоследък и сякаш злобата наистина разраства в човека, но точно вярата е та, която не смирява. Има ли специални песни, обичаи или ритуали, свързани с празниците? По принцип в Адвентната църква всяко богослужение почва с песни, които се пеят от църковните членове. Отделно има хористи, които пеят и наистина песните са много важна част от служенето ни. Другото, което е ритуалите са ни, точно това, не може да почнем богослужение без молитва и без да поканим Божието присъствие. Какво означава да бъдеш добър човек според вашето семейство? Да бъдеш добър човек е това, което Бог изисква от нас. Първо да имаме страхопочитание и уважение към Бог. Винаги да сме с ясното съзнание, че каквото и да направим, дори хората да не ни виждат, Бог ни вижда. И второто нещо, което е всяка една заповед, която Бог е оставил, да имаме уважение, да пазиме човека от среща, да не го нараняваме умишлено и да имаме принципите, които Бог поставя във всяко едно човешко сърце. Какви ценности искате да предадете на децата? Ценността това наистина да обичат Бог. Защото когато обичаш Бог, ти пазиш всичко, което Той изисква от нас и ти си наистина един добър човек, защото в днешно време е трудно да срещнеш добър и честен човек, който не мрази, човек, който не е лицемер. Светът е станал толкова лош, че ако не са Божите принципи, които наистина се надяваме децата ни да имат, те могат да попаднат в наистина такива ситуации, които да застрашават дори живота им. Какво според вас не бива да се забравя от ромските традиции и духовност? Специално за ромите, те са отворени към вярата и са хора, които наистина може би звучи глупаво, но те не търсят научни обяснения, а те се доверяват на Бог и вярват. Те просто, защото свръхестественото и вярата в Бог трябва да е наистина да вярваш в нещо, което не съществува, не го виждаш, извинявам се. Трябва да вярваш в нещо, което не виждаш, както Бог не го виждаме, но го усещаме със сърцата си. Може би точно тази добрина, тази готовност ромите да приемат това, наистина някак сме нация, която е по-топла, по-сърдечна и точно това ни позволява да си отвориме сърцата за Бог и хора, които и нации, които много трудно приемат Бог, защото научно може би си мислят, че не могат да го докажат. Ромите не е така. Ромите дори да не следват някаква вяра специално или религия, те наистина винаги имат страхопочитание, обич, уважение към Бог и знаят, че Той съществува.